Добър ден, уважаеми зрители! Вие сте с Поглед Инфо. Днес ще обсъждаме една тема, която представлява голям интерес за българския народ и тя е изключително важна. Темата за войната и опитите за въвличане на България в тази война. Какво прави правителството по този въпрос? Ще обсъждаме, ще ни разкажат наши гости са Румяна Чаналова, бив прокурор, съдия, политически деец и професор Нако Стефанов, които са активни участници в процесите по организирането на похода за мира и референдума за... Така че, добре дошли първо в студиото и да започнем така. Наближава се е обявен поредния поход, 8-я поход за мир на 9 юли. Паралелно с това нещо, политическата обстановка в страната е такава, че вие сте взели решение да се организира и събиране пред Министерския съвет. Ще кажете за какво е това събиране, къде точно, кога. В същото време очакваме велик гост на територията на нашата страна, господин Зеленски, Владимир Зеленски. По покана на българското правителство пристига в България. Не е известно още, доколкото знам, часа и точния час да пристига от една точка на сигурност. Само да кажа, че похода за мир през последните години, особено последната година, се превърна в важен барометър за настроението в обществото и за привличането на хора, много и най-различни хора, които са против войната. Аз трябва да кажа, че левицата, коалицията левицата е една от първите обяви на митинг, че подкрепяме тези походи за мир, ще продължаваме да ги подкрепяме, активно участваме в организирането чрез нашите членове и симпатизанти на подписка за референдума. Така че в наше лице на левицата имате добър подкрепа. За подкрепа, да. Така. Нека да разкажем за тези събития, които се организират в близките дни и да ни разкажете защо, как се стигна до тях, особено до някои от тях. Госпожо Чаналова, вие? Благодаря ви за поканата, благодаря за подкрепата, която, разбира се, не е само заявка, ние виждаме, тя е реална по отношение както на референдума, така и на участието в походите. Ние днес сме при вас, защото наистина събитията ескалират. Защото за краткото време, в което правителството започна да работи, то извърши поредица от действия, с които открито ни казва, България ще бъде въвлечена във война. Това е така, като проследим сайта на Министерски съвет и видим какви решения са приели за, както казах, малкото време на съществуването си. На първо място са отменени всички решения на служебния кабинет, с които бяха въведени някакви гаранции, някакъв контрол по отношение на изпращането на определени количества боеприпаси или оръжия за Украина. Към настоящия момент тези решения са отменени. Нещо повече, изготвен е проект за нота, с която България да се откаже от намерението си да подпише с Украина онова споразумение, което гарантираше ние да изпращаме само до толкова въоръжена техника, доколкото ни позволяват нашата, принципите за сигурността на нашата армия и националната ни сигурност. Сега вече такива ограничения няма. Това правителство разреши съвсем преди много кратко време натовски войски да преминават през България на път към Косово, където зарее един възможен и сериозен балкански конфликт. Българското правителство, както видяхме, промени като допълни онзи списък с военна техника за Украина, който разбира се е секретен и ние разбираме само факта на промяната чрез обнародването в Държавен вестник. Българското правителство тайно покани Зеленски, който да ни гостува очевидно, не за да се запознае с забележителностите на България. В момента предстои една изключително важна среща в Вилнюс на държавите членки на НАТО, на която евентуално ще се обсъди
участието на България в така наречената коалиция на желаещите. Тази коалиция не се споменава като понятие в международната политика. Ако си спомнете, в Ирак беше също. Да, да. Полша и Прибалтика заявиха своето участие в такава коалиция. Какво означава тази коалиция? Тя означава, че НАТО няма да се ангажира конкретно като субект с действия и подпомагане на Украйна, но ще се ангажират държавите членки на НАТО чрез изпращане на жива сила, формиране на батальони, които да умират там на фронт. Ние сме част от организаторите на походите и сме част от инициативния комитет на референдума за мир, който се разгъва, увеличава се енергията. За краткото време, с което разполагахме, вече имаме над 4000 координатори, които събират подписи. Защото само това е пътя. Затова ние днес сме тук, за да кажем какво мислим по тези въпроси. Професор Нако Стефанов, като председател на инициативния комитет, е подготвил и публикува съответна декларация, но може би той ще каже по-подробно. Професор Стефанов, заповядайте. Ами вижте, първо искам действително да благодаря на вас, на Поглед Инфо, на Ляв Поглед, за поканата и за подкрепата, която оказвате, на левицата, която оказва на нашето движение. От името първо на инициативния комитет на Движението за мир и суверенитет и второ от името на Български национален съвет за мир, чието председател съм аз. Трябва да кажем, че това правителство фактически продължава една линия, която започна, може би, още предишното Народно събрание, което в последния си ден внася така наречения указ 34, с който указ се измени закона за отбраната, включително се разреши български формирования да влизат в чужди военни мисии с цел изпращане на чужда територия. Освен това, с тези промени също се разреши създаването тук в България на съвместни военни формирования. Т.е. превръщането фактически на България в... Ето, както вече се знае, че тук ще се формира някаква дивизия. Т.е. виждате цяла дивизия, тук става дума фактически за над 15 000 човек. В която може би ще има и български батальони. В тая дивизия, доколкото значи някакви сведения такива минаха, тъй като знаете, че те засекретиха фактически цялата информация, да, което е нарушение на свободата на словото на практика. Особено когато става дума за един съдбоносен въпрос, какъвто е въпросът за това България да влиза или да не влиза, да бъде ли въвлечена фактически в една война, която може да се откаже действително съдбоносен за България. Тоест нашата страна от една страна я превръщат в военен погреб, защото тук се складира оръжие, тук се складират различни военни съоръжения, които на практика не само тук в нашата страна, те влизат и в част от пространство на Черноморския регион, т.е. на Черно море. Т.е. Черно море се превръща в зона, бойна зона на практика, по този начин. И на тази бойна зона, тук има опорни точки на тая бойна зона, именно на българска територия, което фактически прави България легитимна цел на руските ракети. Нека това да го кажем откровенно. Да. И нашия народ това трябва да го знае много добре, че ние се превръщаме по този начин, ето това правителство ни превръща в легитимна цел. Освен това, знаете много добре, че това правителство също така, особено така нареченият министър на войната, защото той не е министър на отбраната, това е министър на войната, господин Тодор Тагарев, който между нас казано, знаете много добре, че той е един съветски възпитаник, но това не му пречи той да бъде днес един от най- ярките русофоби, не просто в България, а навярно в Европейския съюз. Навярно в Европейския съюз. И ето фактически ние тук взимаме всякакви декларации за това, че подкрепяме Украйна да влезе в НАТО, при условие, че много добре се знае, че според устава на НАТО, според договора по-точно за Североатлантическия съюз, страна, която е в военен конфликт, не може да бъде член на НАТО, не може да бъде приемана за член на НАТО. Не, това е след като се е свършило, значи този военен конфликт, ние ще приемем. При което се говорят всякакви такива, как да ви кажа, някакви неща, които фактически са извън нормалният човешки разум. Как Украйна ще трябва да влезе
щела да победи Руската федерация, това е една от най-голямата в момента ядрена сила, нека така да кажа. No. Щела да победи, даже един от мислите заместник министри на служебното правителство беше казал, че той при една среща на НАТО беше заявил, че той чака денят, в който ще бъде ще отиде в Москва да посрещне там, нали, на червения площад победоносните украински войски. Аз се чудя тези хора, нормален ли са? Това просто не е нормално, разбирате, това е извън границата на нормалната психика и логика на човешкото разбиране. Ето такива хора са. При това забележете, какво е това правителство? Това правителство има една много ограничена електорална подкрепа. Забележете, по изказванията на самия Кирил Петков, който е част от така, тая коалиция на практика ПП и ДБ, помните, че той имаха там едни записи, които те не ги отрекоха, че те са факт тези записи, където той каза, че имахме там алабала и ако не беше тая алабала там с машините, щехме да имаме 7%. Но даже да приемем това, което те казват, нали, че там са гласували 40%, съедните от тази правителство ГЕРБ, СДС, значи имат там една значителна част, но това е само 40%. А от цялото това, деца, тия 40%, те даже нямат 40% от гласувалите. Тоест те са една много ограничена подкрепа. Да не говорим за ниският морален рейтинг на това правителство, поради факта как то беше формирано. Знаете, че те се плюха и накрая се прегърнаха и почнаха, където се казва, да водят една съвместна политика, насочена, забележите, срещу интересите на България. Защото какви са тези интереси на България? Нима България в момента има интерес да оголва своят отбранителен потенциал, за да праща фактически абсолютно всичко от това, което имаме като въоръжение. Тази страшна обстановка, забележете, на геополитически противоречия, като вие не знаете утре кой ще ви е враг. Този, който ви е бил съюзник по НАТО, утре може да ви се окаже враг и да дойде да ви окупира. И ето ние в този момент ние се лишаваме от всяко оръжие, за да помагаме на Украина, която даже не е член на НАТО. От какъв зор? Ние се включваме в една братоубийствена война. Разберете го, това е братоубийствена война. И ние имаме ли там място в тази братоубийствена война? България, която не е просто член на НАТО и Европейския съюз. Това трябва много добре и тези господа да го запомнят и да го разберат, ако до сега не са го разбрали и не са го запомнили. Че България е страната, майка на славяно-православната кирилска цивилизация. И тя има особено задължение тук. И това задължение тя да бъде мост за мир. Тя да бъде знаме на мира. А не да бъде зона на мира. А не да бъде окоп. Не да бъде част от една коалиция, която фактически продължава войната. Която фактически разгаря огъня на войната. Пламъка на тази страшна война, братоубийство. И ето тези хора, пак повтарям, с много нисък морален рейтинг. Те фактически от името на една много ограничена част на нашето общество взимат решение, съдбоносно решение да вкарат България в тази война. Защото натам върват нещата. Те ескалират. Да, господин Тагарев заявява, че не той, виждате ли, не се планира изпращането на жива сила, но всичко върви в тази посока. Всичко върви в тази посока. И може ли да се вяра на господин Тагарев? Като имаме преди колко неща казаха. Да. Колко неща излагаха тези хора. Забележете, това правителство, неговите видни членове, постоянно говорят лъжи. Най-нагли лъжи. Самият там един от ръководителите на ППДБ, на тази коалиция ППДБ, ние знаем много добре, че той излъга фактически, когато каза, че той не е канадски гражданин. Това наруши конституцията на практика. Колко други нарушения? Спомня си там този финансов министър, който в момента, как той заяви, че ние ще спечелим, значи 8 милиарда само от това, че ще преборим корупцията. Къде са ти 8 милиарда? Господин Кирил Тодоров също, Кирил Петков, извинявам се, също заяви, че ние ще имаме тук завод за електрически автомобили. Къде е завод за електрически автомобили? Колко лъжи говориха тези хора? Може ли не им се вярва? Няма да говоря за другата част на тая коалиция, ГЕРБ СДС. Мисля, че тя е достатъчно, дето се казва, скандално известна. Скандално известна, да не кажа нещо повече, за да говорим за тази част, макар че тя сега е притисната в ъгъла, виждаме, за да измият, така да се каже, лицето на нейният лидер, господин Бойко Борисов. Ето тези хора, фактически, представляващи една малка част, решават за целия наш народ. И ето това е целта на този референдум. Ние затова призоваваме към този референдум. Не ние да решаваме. Да, ние сме противници на тази война. Ние сме за мир. Ние трябва да казваме, че България е зона на мира. България е брод за мир. България е знамен на мира. Не, народът да го реши. Това искаме ние с този референдум. Народът да реши дали да се включи във войната или не.
дали да прати своите синове на някаква война и откъдето да пристигнат ковчежите с българските ДЦК момчета или да не прати. Народно трябва да го решава, не да го решава нито президент, нито правителство, нито народно събрание. Те не са легитимни да решават един съдбоносен въпрос. Ние вече ми имаме, така да се каже, историческата памет на такива хора, на такива народни събрания в кавички, които докараха България до национална катастрофа с така наречената междустуденска война, национална катастрофа с Първата световна война. България тогава загуби 40% от българското етническо землище, над 30% от населението си. Докараха ни фактически до трета национална катастрофа с Втората световна война. Знаете много добре. Да, да, да. И кой ни спаси от тази световна, от тая катастрофа? Спаси ни Русия. Спаси ни ДЦК. Сега знаете, че искат да свалят, да развалят паметника на съветската армия. Аз питам, ами господа мили, тогава щом ще го развалим този паметник, ми дайте тогава да се съгласим с онези искания, които си имаше тогава към нас. Българската граница, гърците имаха искания, българската граница да минава на 30 км от Пловдив и 90 км от София. Ами ако се беше присъединила Югославия, което също можеше да се присъедини, тогава може би щеше да остане само Софийския Санджак, дето си има приказка, и даже не цялата Северна България, може би без Северо-Западна България. Тези хора мислят ли? Аз се питам. Имат ли те някакво виждане въобще за бъдещето на България? Не, няма такова виждане. Ние това го забелязваме много добре. И ето по тази причина. Българският народ, това трябва да го разбере. И затова ние призоваваме, че с тези наши походи, които виждате, са доста масови напоследък. Да. Те са доста масови. За първи път бих казал, на тия хора никой не им плаща. Разберете го, това е също много важен въпрос. Ние бяхме свидетели на всеки такива масови протести, които беше ясно, че са платени. Беше ясно, че са платени. Влизаше се в такива сблъсъци, хвърляха там по полицията бомбички, стъкла, глупости и така нататък. При нас няма такова нещо. Да, нас опитват да ни провокират. Опитват се да ни провокират, да се влезе в някакъв сблъсък, нещо повече. Не бива да се забравя един много важен момент. Ако си спомните, имаше пред президентството група привърженци именно на тази коалиция, от така наречените умните и красивите, нали, жълтопаветници, които там пряко го заявиха, това по телевизията се показа, нали, че нас не трябва български майдан, трябва да има кръв, трябва да има насилие. Къде е това правителство да каже, чакайте, това са призиви за гражданска война? Защо мълчи по тия въпроси? Защо се чувства фактически? Къде е ДАНС? Къде е прокуратурата да се му сезират? Това са призиви за гражданска война. Нещо повече, те се опитаха тук да манипулират с общественото мнение, имам предвид при всичко телевизиите. Това са преди всичко, значи, BTV и Нова телевизия. Когато след един от нашите походи, една група, която няма нищо общо с движението за мир и суверенитет, отиде и хвърлише по сградата на Европейския съюз, Европейския парламент, червена боя. Да. И те нас обвиниха, разбирате ли? Обвиниха движението. Макар че на всички беше ясно, на самите тех беше ясно, че това не е така. Че движението няма нищо общо, още повече ние от самото начало предупредихме, че първо, ние не ходиме пред чужди посолства и представителства. Ние искаме отговорност от нашите институции. Нашите институции, това са кое? Затова говорим за суверенитет. Те трябва да разберат, че те отговарят пред българският народ. Т.е. да си върнем суверенитет, не пред чужди посолства. И също не пред, извинявам се, лични домове, пред институциите трябва да бъде. Пред институцията това трябва да бъде. Това е много важен момент. И второ, ние сме за ненасилието, ние сме за толерантност. Никога няма да чуете от представителите на нашето движение, имам предвид, най-малко от ръководството, винаги ще се намерят деки хора, да речем в тая голяма маса, няма да чуете лоша дума. Нас някои телевизии, ние нарекоха, тук има една Евронюс, отрепки се разхождат из София. Нарекоха ни отрепки. Защо сме отрепки? С какво сме отрепки? С това, че защитаваме български национален интерес и не искаме българските момчета да мрът по чужди бойни полета ли? Затова ли сме отрепки? Може би с това. Разбирате ли? Фактически те себе си нарекоха по този начин. Не нас. Но от нас такава дума няма да се чуе. Лоша дума няма да се чуе. Да, ние ги наричаме антибългарски сили. И ние имаме своята. Нека не ни дадат под съд, защо ги наричаме антибългарски. Ние имаме своите доказателства за това нещо. Нима е защита на български интерес, вие да разграбите в буквалния смисъл българската армия, да лишите от отбранителен потенциал. Какво българско има в това? И то да даряваш оръжие. Да, те го даряват, това оръжие е подарено. Е, добре, защо? Кого са питали те за това нещо? Питали ли са суверена български народ, от чието пари фактически е
са вземано, за да си има това оръжие и да защитава този народ и неговата териториална цялост. Така че това са изключително важни въпроси, които тези господа трябва да разберат. Не може по този начин. Не може по този начин. Вие вярвате ли, че те искат да го разберат? Както искате да се върна малко назад във вашето изявление, че казахте, че ние сме славянска общност, е част от цялата и даже най-важната част от цялата славянска общност. Не смятате ли, че те искат точно това да разбият? Ами те с това тогава показват, че те не обичат България. Те са противници на България. Те са действително антибългарски сили. Те изпълняват някакви чужди поръчки, които нямат нищо общо с България. И погледнете даже в Народното събрание. България днес има толкова тежки проблеми. Страшни проблеми. Mm-hmm. Мога да говоря, че инфлацията е спаднала и така натък, но тя върви. Обществото ни обеднява. Обществото ни, производството спада. В рецесия има в Германия. Вие виждате вече. Да. Второ тримесечие е тази рецесия. Ние сме толкова тесно свързани с тази германска икономика. Това няма начин да не се отрази. Не, на нас не се говорят всеки такива ефтини приказки. Ние тук ще имаме, деца казва, там ще бъде и рецесия, ние тук ще цъфтим и ще вържем. Нещо повече се говори за влизане в еврозоната, като че ли нямаше вече един референдум, който ясно доказа, нали, и те трябва, иначе нарушават конституцията тези господа. Те буквално смисъл нарушават конституцията. Те, извинявам се, почва да се превръщат в диктатура. Разбирате какво става? Ако те този референдум не го проведат във връзка с еврозоната, това е вече диктатура. Това е вече диктатура. Те това трябва да го знаят. Ние сме свидетели как едни, които се пишат умни, красиви, демократи и така нататък, почват малко по малко да се превръщат в диктатура. Те създават някакви центри за борба с дезинформацията. Каква дезинформация? Истината е дезинформация. Правотата не е истина, правотата е дезинформация. Това ли искат да ни кажат? По-точно правя за контрол върху информацията, да. Не, за борба с дезинформацията. Не, аз фактически. Да. Те искат да контролират фактически мнението, да няма свобода на словото. Извинявам се, вие нарушавате конституцията. Вие нарушавате конституцията, не разрешавайки тази свобода на словото. Почват да говорят, нали, за, ето, засекретяват всякакви данни, така на така. Извинявам се, това са първите стъпки на една диктатура. Нещо повече. Те, тук се развихля у нас една страшна русофобия. Знаете ли на какво прилича тази русофобия? Тя прилича преди Втората световна война, така има една юдофобия и антибулшевизъм, и това се превърне в идеологическата база на тази най-страшна война в историята на човечеството. Втората световна война. Отняла, извинявам се, не 50 милиона, над 90 милиона, защото само, извинявам се, в един Китай са загинали на практика 35 милиона човек. Това е официалните данни, които дават сега китайците. 35 милиона само в Китай са загинали. И ето фактически сега те превръщат русофобията в идеологически плацдарм за тази, бих казал, нова война. Тъй като се води война на практика. Yeah. И тая война в никакъв случай не може да се каже, че между Украина и Русия. Това е война между така наречен колективен Запад, т.е. щатите, НАТО, фактически целият той Европейски съюз, който вече от икономически съюз, той се превръща в военно-политически съюз. Ние това също трябва да го отбележим и да го кажем. Да, Европейския съюз се превръща в военно-политически съюз, което е много страшно и опасно. Защото ако за пореден път Европа се превърне в територия на една нова война, при условията да кажем на тези ядрени оръжия, аз не мисля, че вече Европа ще може някога да стане нов да продължава да бъде цивилизационен център на човечеството. Тя просто ще изчезне. Просто ще изчезне и ние с тях. Защото ние сме част от тази Европа. Имам един въпрос. Как някъде около 60% от българския народ не гласува? Някой го изкарва, че няма политически интереси, не се интересуват от политиката и така, което не е така, разбира се, просто те са отчаяни хора. Доколкото усещам, бил съм на протестите, наблюдавал съм ги, анализирал съм ги за себе си, болшинството от хората, които присъстват на тези протести, на тези походи за мир, са точно такива хора, които са от всякакви политически направления. Това е чисто гражданско движение, национално гражданско движение. Как да се обърнем към тези хора, да го осъзнаят, че те трябва да участват в тези масови протести, защото те се превърнаха в... Те се институционализираха. Те станаха всъщност оная структура, оная място на доверие, където могат хората да се обединят, да почувстват до себе си, че имат хора, да, дори различно мислещ от теб,
Но по този въпрос, който е изключително важен за България, те са на едно и също мнение. Ако може да кажа няколко думи в тая връзка. Сега, факт е, и вие го казахте, че походите за мир, които не са от вчера, но особено днес се превръщат в една много ярка, може би единствена по своите мащаби, алтернатива на това, което прави българското правителство. Това е, може би, единствената алтернатива, която е в цяла България. Тук не говорим само за софийски походи за мир. Да, да. Те са в цяла България. Извън България също. И хората се включват обединени именно от доверието помежду си, от това, че няма партийни пристрастия, от това, че ние се борим за най-свещеното човешко благо. Това е мира. Трябва да ви кажа, че особено работата във връзка с обявения на събиране на подписи за референдум беше много трудна. Предвид медийното затъмнение, така откритото противопоставяне, обидите, които търпяхме, създаването, все пак това е трудно, на организация на такава голяма територия, с която не сме свикнали да работим. И въпреки всички тези ограничения, постигнахме много успехи. Всички знаем, че открито Министерство на отбраната съобщи, че за една година е изпратило толкова повиквателни, колкото за 11 години. И това във всички случаи се дължи и на реакцията на българските граждани и на желанието да бъде включвана в България по какъвто и да е начин във войната. Ние, освен че събираме подписи, касаещи правото на българския народ да изпраща сам, да решава сам дали децата му да отиват в чужди земи, където да умират, ние искаме да облекчим и условията за провеждане на референдумите. Какво означава това? Това означава, че ние се превръщаме в една сила и ще убеждаваме всички останали български граждани, че това е пътя да се управлява България. Конституцията има един текст, който за сега е мъртъв, който е погребан от поредицата от правителства, които ни управляваха, че държавната власт принадлежи на народа. Да, тя ще бъде на народа, когато успеем с този референдум, когато облекчим условията за провеждане на референдумите и когато можем чрез референдуми да решаваме всички важни въпроси. Вие питате как да убедим хората. Убеждава ги реалността, убеждава ги, разбира се, и информационната кампания. Пак казвам, в условията на пълно медийно затъмнение ние постигнахме доста успехи и уверявам ви, няма да спрем. Усетихме енергията на една огромна сила от хора и доверието на тези хора. Над 4000 души работят за събиране на подписи. И ако в началото събраните подписи бяха малко, днес пристигат огромни количества. Това означава, че българските граждани вече разбират не само смисъла, разбират опасностите, пред които сме изправени. И ние с професор Стефанов сме тук, за да кажем, че ние няма да спрем. Каквото и да се случи, както и да се случи, ние продължаваме и ще водим битката, за да постигнем успех и с този, и с следващи референдуми. Тук може би и мястото да кажа, че получихме сигурна информация от изключително така сериозен и източник, на който може да имаме доверие, че се подготвят провокации във връзка с заявеното от нас посещение на дома на министър Тагарев. Професор Нако Стефанов го каза, ще го кажа и аз. Ние се борим за мир. И нашите средства са мирни. Ние искаме България да бъде суверенна държава, но го правим по законен начин. В същото време и сетивата, и интелекта ни са изострени в тази обстановка и ние няма да позволим и няма да се подведем по отношение на такива провокации, няма да рискуваме живота и здравето на нито един от хората, които са се доверили. Затова обявяваме днес, тук, а по-късно и в страницата, че началото на похода ще бъде на обявеното място в обявения ден 9 юли, а именно пред Министерство на външните работи. Но маршрута ще бъде променен, за да не се случи така, че внедрени в похода лица, каквато е информацията ни, да предизвикат метежи,
и каквито и да, да извършат каквито и да е други действия, с които да увреждат чужда собственост, да нараняват хора и да поставят в опасност живота и здравето им. А във връзка с поведението на правителството, изразяващо се в покана да присъства президента на Украйна Зеленски, ние от походите за мир и от инициативния комитет на подписката за провеждане на референдум обявяваме твърдо негодуването си против такава политика на правителството. България трябва да бъде неутрална държава. Всеки път, когато тя е нарушавала този принцип, е изпадала в тежки кризи, в национални катастрофи. Българското правителство трябваше да запази неутралитет както по отношение на Украйна, така и по отношение на Русия, така и по отношение на всяка бъдеща война или конфликт, в който можем да бъдем въвлечени. Нито Русия, нито Украйна са членки на НАТО или на Европейския съюз. Нашите съюзнически задължения не предполагат да приемем каквито и да е действия, да правим каквито и да е декларации или да рискуваме живота на младите хора, които утре да изпратим като курбан. Ето защо ние утре, отричайки тази политика на правителството, ще бъдем пред Министерски съвет. Тъй като ние сме хора, които спазваме закона и пледираме към всички за това, сме депозирали заявление в общината, какъвто е законния ред, съответната процедура, а като това заявление по обичайния начин и според закона е направено за времето от 9 до 22 часа вечерта на 6 юли. Тъй като не знаем дали и кога ще получим такова разрешение, предвид кратките срокове, а знаем, че в закона срока е 48 часов, по изключение 24 часа, ако разбира се, общината реши. Ще обявим по-късно точния час на митинга, но той ще бъде пред Министерски съвет. Но каквото и да се случи, дори общината да откаже, ние имаме своите средства и методи и каним всички, които подкрепят мира, всички, които са против войната, която тя не чука на вратата. Българското правителство е отвори широко. Войната вече е в България. Идването на Зеленски не е случайно. Изпращането на помощи не е случайно. Това, че военните ни заводи работят на 24-часов режим, това, че започнаха работа заводи военни, които не са работили 30-40 години, като този в Костенец, не е случайно. България се готви за война. Военният министър, за който говори професор Стефанов, е човек, който в продължение на 10 години е бил съветник на Министерство на отбраната на Украйна. Това няма нищо лошо. Лошото е, че той е давал своите съвети в едни тежки за Украйна периоди. Ние можем само да се досетим какви са били тези съвети. Това е времето на оранжевата революция. Поръчкова, като при нас, чрез младите. Това е времето на метежите. Това е времето, когато бяха изгарени хора в Одеса. Това е времето на Майдана. Времето на убийствата на хора в Донбас и на деца между и Луганск. На деца. 14 човека са убити там. Над 200 деца, алея на ангелчетата. Да. Е, какви съвети тогава е давал господин Тагарев? Може би по тия въпроси е специалист, аз не знам. Ето и на това трябва да обърнем внимание. Защото този човек, заедно с премиера Денков, който напоследък и той стана много активен. Да, той голям ястреб стана. През ден повтарят, ние ще подкрепим и трябва да помогнем на Украйна. Кажете ми, кой пита нашето правителство какво мислят за приемането на Украйна след като свърши войната? Ами никой не ги пита. Само, че мисля, че Комисия по външните работи в Народното събрание изготви проект за такава декларация, че България ще подкрепя и подкрепя Украйна да бъде приета в НАТО след приключване на войната. Ами тогава може има друго правителство, друго Народно събрание. Тогава може и да няма България, както са тръгнали. Ето, виждате ли колко са сервилни. Те за всеки случай да се заявят. Нищо, че не знаем какво ще се случи, дали и кога войната ще приключи. За това се борим ние. Защото всички тези, с малки изключения, които са в Министерски съвет и в Народното събрание, са военолюбци.
арогантни, безскрупулни, безмилостни, безчовечни. И ние няма да позволим по никакъв начин. Ние ще направим всичко възможно. Нито едно наше дете, нито капка българска кръв да не се пролее в чужда война. И уверявам ви, ще продължаваме докато съхраним България и българите. Така че, българи, идвайте на походите за мир. Там е вашето място, ако наистина милеете за България и за нашите деца. Да. Само един въпрос, професор Стефанов. Как ще коментирате призива на господин Тагарев да се за споразумението от Монтрео? Ами вижте, това означава, че България продължава даже да се блъска сама, без, може би, някой я блъска фактически, но нашата така, бих казал, политическа класа в кавички, се е назела с тая задача ние да влизам в едни геополитически реалности, които, извинявам се, са много страшни. Т.е. превръщането на Черно море в НАТОвско море. При условия, извинявам се, че тук са Русия, нали, тук е една Турция, която виждате, че се въздържа от едно открито така намеса в тази война. Бъдете сигурни, че там няма да видите нито един турски войник. Нещо повече, няма да видите гръцки войник. Фактически в тая намеса се смята за така наречената коалиция на желаящите, така наречените новодемократи ги наричат, нали, на Запад. Нова Европа. Нова Европа, нова Европа, да. Значи това е Прибалтика плюс Финландия, значи Полша, Румъния и България. Тоест глупаците да ходят да се бият. Шараните, така да се каже, тези шарани. И то в противоречие на международното публично право. И в противоречие на международното право, а НАТО, да, той даже преди време Foreign Affairs се взе с една стадия, то беше още при няколко месеца, там се подсказа тази идея, че НАТО не трябва да се меша пряко, да, а ще създаде, значи, коалиция на желаещите, които във връзка с това, че те изявяват такова желание, ще бъдат така елиминирано, нали, този член 5, така че ние доходим там да се биеме, да даваме живота на нашите момчета, нали, да, по собствено желание. Да. И това собствено желание се изразява от такива хора, като господин Тагарев, който при това превръща и Черно море в една много страшна, такива като него, фактически с неговото съгласие, с това, че той като министър на отбраната или на войната, по-скоро трябва да го наречем този човек, той фактически се старае и Черно море да се превърне в бойна територия. Въпросът тук е чисто юридически, може би ви да отговорите на въпроса. Всъщност, няма как да се има ли право, правилата? Какви са правилата според споразумението от Монтрео? Една държава има ли право да покани и това да реши въпроса да влезе в НАТО? Няма и, как. Или просто няма трябва как да дадат разрешението и другите? Тя се преподписва. Това, да, споразумение се преподписва на 20 години, преподписано е през 2016. Значи там може да има друг един момент, забележете. Значи там само черноморските държави, нали, иначе всеки чужди военни кораби могат да влизат, но за определен период и трябва да се върнат. Така. Фактически друг е въпросът, че могат да направят една такава хитрост. Примерно, кажем, някакъв американски военен кораб и ще го припишат, да кажем, към българския военен флот или да речем към румънски и така нататък. И по този начин те ще се водят, нали, като съдове, нали, на съответната тази държава, да, да, под наш флаг фактически. Ето това може да се случи и това, за съжаление, пак повтарям, това е действително много сериозно въвличане на България в тези страшни геополитически противоречия. Но според това споразумение трябва ли една държава или всички държави трябва да дадат разрешението си да влиза НАТО и примерно на американски кораб в на територията? Той може да влиза, но само за определен период. Само за определен период, говоря за по-дълъг период. За по-дълъг период не. Това е самото споразумение, той го забранява това нещо. Да. Така свободно да се прибивава, влиза, да се не прибивава, може. Да, не, в никакъв случай. И аз затова казвам, другото, което могат да направят, такава хитрост в кавички, защото това не е никаква хитрост, това е най-нагло нарушение на това споразумение, това е да го припишат, да речем, под флага, да кажем, на България, на Румъния. Ето това нещо могат да направят, защото, повтарям, Турция едва ли се съгласи, американски, да речем, или там френски, или британски кораб да бъде приписван, да се казва, под техен флаг, за да може да участва, нали, в някакви военни действия, фактически тук в Черно море. Нека да тръгнем към приключване на нашия разговор, като бих искал отново да напомня, вие вече го казахте, госпожа Чаналова, отново да напомня, че на 6 юли утре събирането е пред Министерския съвет. Часът допълнително ще бъде уточен. Чакаме разрешение, да се следи на страницата на
Свободна и мирна България във Фейсбук, там ще излезе да. Часа. Фейсбук часа. Или в... Или в Телеграм. Или в Телеграм. Или в Телеграм. Значи на 6 юли часа следете в страниците, Фейсбук страниците Свободна и мирна България и в Телеграм също, да. Също заглавие. Елате на 9. Елате на 9. Министерство на външните работи. На Замир. Министерство на вътрешните работи. Но там масово... може би ще се получат и два лъча, защото част от хората може би няма да разберат и по стара традиция ще отидат пред НДК-то. Така че там също ще има хора, които да ще бъдат насочват. Два лъча. Да. Да, и някъде ще се срещнат, може би, пред Народното събрание. Mm-hmm. Тъй като ще се мине, един лъч ще мине, да кажем, пред Министерство на отбраната. Там също да изрази своето отношение към министъра. Ставаме все повече и волята ни е по-голяма и няма чудесно. Да спрем. Продължаваме. Така че, призовавам ви, уважаеми зрители, включвайте се активно в тези протести. Утре на 6 в часа, който ще излезе, буквално след някой друг час, на 9-ти, 8-ия поход. Също така участвайте масово в референдума, с подписи да, в подписката за референдума. И масово участвайте в протестите за мир. Протестите за мир са за сега единственото място, където множеството хора може да се почувства стабилно, сигурно. И един много важен момент. Вчера записвахме тук, днес ще го пустим, Петър Волгин. И той каза нещо много интересно, включително и за това, за което вие говорите тук. Тези господа в правителството, те са страхливци и в парламент. Те са страхливи и само тогава, когато им се опълчиш, когато аргументирано се опълчиш или с силата на тази огромна маса хора, те започват да си подвиват опашката. Иначе те са абсолютно страхливци, единствено се позовават на и се успокояват с креслата, които вземат и заплатите, които взимат. Така че походите за мир са изключително важен фактор за натиск върху тези страхливци. Благодаря ви много, пожелавам успех. Ще бъдем на похода. И ние ви благодарим. Благодарим също. Благодарим също. Всичко добро.